Представители на Младежки център за развитие взаимопомощ Казанлък взеха участие в организираната от Център за развитие на човешките ресурси национална конференция, насочена към Европейския зелен пакт и особено актуалната в днешно време зелена тема – екологични проблеми и предизвикателства пред планетата. По време на конференцията участниците в нея имаха възможност за обмяна на добри практики и представяне на доклади, свързани с опазването на околната среда и климатичните промени. Идеята на конференцията беше да представи новите аспекти, които предлага Европейската комисия, по-точно програмата Зелен Еразъм, която ще е основен приоритет на Брюксел. Европейската комисия държи да се намалят емисиите, които парниковите газове отдават на околната среда, както и така наречения зелена енергия, възобновяеми енергийни източници, т.е. определен процент от парниковите газове да бъдат намалени и 35% да има повече енергийна ефективност, към което и ние се стремим. Това, което представихме като какво предстои, че ние искаме да направим един екологичен център. Това да бъде център, в който младите хора могат да видят на практика как може да сме енергийно ефективни и водно ефективни. Представителите на Казанлък имаха възможност да презентират 12-годишната си дейност по 25 европейски и национални проекта, насочени към опазване на околната среда. В презентацията представихме, разбира се, нашия екофестивал, който организираме 11 години. Представихме различните кампании, които съществяваме в град Казанлък. Например, като кампанията Капачки за Казанлък, с която събираме пластмасови капачки в две сърца на територията на общината. Представихме ремозайката като алтернатива, която може да видите на стената на язовир Копринка. Представихме рециклирането на хартия, което е като метод и всъщност вдъхновихме много училища и детски градини, които бяха основни представители в самата конференция. Какво могат те реално да правят за опазване на околната среда? По време на конференцията Младежки център за развитие взаимопомощ представи проекта Взаимопомощ, по който в момента работи организацията по програма Европейски корпус за солидарност. Идеята е центъра да бъде осъществен на територията на България, най-вероятно на територията на община Казанлък. Към настоящия момент търсим терен, който ще бъде най-подходящ, най-вероятно в близките населени места около града. Идеята на този център е да бъде изграден по проекти по програма Еразъм Плюс, Европейски корпус за солидарност, като към настоящия момент очакваме да получим акредитация за това, нашата организация конкретно, и вече в хода на организиране на проектите този център да бъде финансиран.